Представете си един прякор. Но не какъв те е прякор, а такъв, който е едновременно и банкова сметка, и дигитална душа, и ключ към целият интернет. Звучи като научна фантастика, нали? Днес разглеждаме Gold ID, една иновация, която се цели точно в това – да промени начина, по който съществуваме в дигиталния свят. Добре, за да разберем защо Gold ID е толкова голяма работа, първо трябва да се сблъскаме с един доста сериозен проблем. Проблем в дигиталния свят, който, честно казано, плаши много хора. Всичко започва с един съвсем прост въпрос. Замислили ли сте се, защо всеки път, когато трябва да се прехвърлят дигитални пари, се усеща едно такова напрежение? Сякаш е някаква сложна операция, пълна с риск. Защо системата, която се очаква да бъде бъдещето на финансите, изглежда толкова недружелюбна? Ето я и причината. Тази главоблъсканица от букви и цифри. Това е реалността на блокчейн адресите днес. Те са ужасно дълги, невъзможни за запомняне и най-лошото – един единствен сгрешен символ и парите изчезват. Завинаги. И отговорът е всъщност много прост. Първото поколение блокчейн е било създадено от инженери за компютри. Да, функционално е, но определено не е интуитивно. Сега обаче се появява нещо ново. Подход създаден не от инженери, а от революционери. И най-важното – смисъл за хората. И знаете ли кое е най-интересното? Решението на този проблем изобщо не е ново. Всъщност, то е вдъхновено от една революция, която вече се е случила в ранните дни на интернет. И точно тази аналогия е ключа към разбирането на Golden ID. В техническата си същност Gold ID е децентрализирано име на домейн, което работи върху и Gold Chain. Звучи сложно, нали? Но нека го кажем на съвсем прост език. Точно както системата за имена на домейни или DNS превърна едни объркващи IP адреси в лесни за запомняне имена като google.com, така и Gold ID превръща онези сложни адреси на портфели в прости, четими имена. Като nova.gold, например. Принципът е абсолютно същият. И ето тук нещата стават наистина интересни, защото има една ключова разлика. Домейн с разширение .com всъщност се наема. Плаща се годишна такса и ако спреш, рискуваш да го загубиш. Domain.gold обаче е собственост. Веднъж придобит, той остава такъв завинаги. Превръща се в актив, който никой не може да отнеме. Но Gold ID е много повече от просто лесен за запомняне адрес. Сега навлизаме в същината на неговата философия, за да разберем защо думата ID е по-важна от думата домейн. Тук се крие истинската, голямата визия. Самият избор на име разкрива всичко. Визията на проекта е изцяло фокусирана върху човека. Защо Блок Нова, основателя на WebGold, не го е нарекал просто Gold Domain? Защото домейн звучи някак технически, нали? Свързваме го с сайтове, с IT, нещо студено и далечно. Но ID означава идентичност, самоличност. Кой си ти? Визията е, че това име представлява дигиталната същност на човека, а не просто някакъв технически етикет. Помислете за това последният начин. Когато притежаваш Gold ID, не държиш просто адрес. Държиш един универсален ключ. Един мастер ключ, който отключва всяка врата във вселената на WebGold. И този ключ има три основни функции. Първо, това е простият адрес за плащания. Второ, това е личната DWeb страница, която се появява веднага. И трето, това е универсалният логин за абсолютно всички приложения в екосистемата. Всичко в едно. Когато едно име се превърне в постоянна дигитална идентичност, то престава да бъде просто етикет. То се превръща в актив. И това създава изцяло нов клас дигитална собственост, където, повярвайте ми, нещата стават много, много интересни. За да добием представа за потенциалната стойност, нека си припомним нещо от миналото. В ерата на Web 2.0 името business.com беше продадено за $345 милиона. Сега си представете колко ценно може да бъде едно Gold ID в света на WebGold. Защото Gold ID е като златна локация в дигиталния свят. Да притежаваш shop.gold е като да притежаваш цял дигитален мол. Bank.gold пък е дигитална финансова институция. Това вече не е просто прякор, това е завземане на територия в новата икономика. И така, стигаме до крайната цел на всичко това.
Защото най-голямото постижение тук не е в технологията, колкото и да е впечатляваща. Не. То е в това, как цялата тази сложностия е направена да изглежда невероятно проста за всеки. Ето е и стратегията на Блокнова – да премести целия свят в блокчейн, без хората дори да го осъзнават. Цялата сложност е скрита зад един прост и интуитивен интерфейс, с който буквално всеки може да работи. Крайната цел е фундаментално да се промени разговорът, да се премина от онзи технически жаргон, който плаши хората, към съвсем проста човешка интеракция, да се замени едно плашещо изречение с едно просто и ясно. И така, всичко това ни оставя с една последна, провокативна мисъл. В този нов дигитален свят, в който името е идентичност, името е актив, името е ключ, кое име ще бъде запазено, за да се превърне то в легенда?